не го одобрява. Защото са мръсни гадове за това. Всичките. И вие сте също едни потомки. Това нещо е тотем, това не е паметник. Това е тук да внушава пропаганда и преклонение пред една държава, която ни е най-големия исторически враг. Не одобрявам, защото не смятам, че това е начинът, по който един паметник трябва да се демонтира. Но разбирам и знам, че това нещо не трябва да е тук. Абсолютно. Те са окупатори. Паметника да си го носят на рамо в Москва. И оня Алеша в Пловдив също трябва да бъде махнат. Разберете, това е символ на окупация. Окупираха ми. Не го одобрявам, защото в крайна сметка това е исторически паметник и според мен трябваше да бъде запазен. Да, разбира се. Трябваше да се случи преди 30 години. Благодаря. Мисля, че супер, че го махат. Малко ми се струва проблематично, че по такъв начин го режат. В смисъл, мисля, че излишно дразнят русофилите. Иначе смятам, че не му е място в центъра на София, място му е в музея на соци. Илия, трябва всичко да се събере, че го избоди. Спокойно.